Добре дошли в днешното разяснение. Започваме веднага, защото темата е наистина страхотна. Когато си говорим за отглеждане на слънцоглед, най-добрият подход е да гледаме на културата не просто като на поредното растение на полето, а като на един същински високопроизводителен двигател. Точно както един мощен състезателен болид изисква перфектно съотношение на горивото и супер прецизна бърза настройка за да лети по пистата, така и слънчогледът се нуждае от абсолютно точно баланс на хранителни вещества. И повярвайте ми, да разчитаме само на догадки тук просто не е вариант. И тук идва големият въпрос. Нали? Какво всъщност определя крайното качество на маслото и добива на слънчогледът? Отговорът е в деликатният баланс на хранителните вещества и, забележете, способността ни да ги измерим на мига. Залозите са огромни. Представете си, че двигателят ви започне да прекъсва по средата на състезанието. Няма как да свалите частите, да ги пратите в лаборатория и да чакате резултати със седмици, нали? Трябва ви незабавна, проактивна полева диагностика, за да оправите проблема веднага. Ето и накратко какво ще разгледаме днес. Високите залози при производството, динамичните нужди на културата, невидимата заплаха от солеността, кои са инструментите за прецизен мониторинг и накрая как реално се прави практическа диагноза на листния сок. Да започваме. Част първа. Високи залози при производството на слънчоглед или нашият високопроизводителен двигател. Знаете ли, че за разлика от много други култури, слънчогледът расте с невероятни темпове. Понякога добавя сантиметри височина буквално за броени дни. Но тази луда скорост идва с цена. Огромна чувствителност към стрес, особено когато започне репродуктивната фаза. Двигателят е на максимални обороти и всяко леко отклонение може да срине всичко. Дори най-малкият дисбаланс в солеността, хранителните вещества или водата удря директно по резултатите. И не говорим само за това колко семена ще приберете накрая. Говорим за рязък спад в концентрацията на маслото, по-малки пити, проблемно опрашване, дори корените спират да се развиват нормално. В крайна сметка, пазарната стойност на реколтата зависи изцяло от тази финна настройка през целия сезон. Ето един изключително точен цитат по темата. Рутинният полеви мониторинг позволява на производителите да открият стресовите условия рано и да приложат коригиращо управление, преди да настъпят необратими загуби на добив. Искам да наблегнем на това. Преди да настъпят необратими загуби. Преминем ли този праг в комерциалното земеделие, това означава само едно – директни финансови загуби. Мониторингът не е просто екстра, той е единственият ни радар за стрес. Преминаваме към част втора – динамични нужди от хранителни вещества. Времето е абсолютно всичко. Храненето на слънчогледа изобщо не е статично. Това е един динамичен цикъл с невидими промени, които кипят вътре в растението. Дадеш ли правилния елемент в грешното време, е горе-долу същото, като да не го дадеш изобщо. В началото, докато растението трупа зелена маса, нуждата от азот е на абсолютния си връх. Растението е гладно. Но в момента, в който започне цвъфтежът и напълването на семената, рязък завой към калий. Той му трябва за синтеза на масло и за да управлява водата. А като стигнем до самото опрашване, борът е абсолютната звезда. Всяка една молекула си има своя точен момент да блесне на сцената. Ами ако изпуснем момента? Катастрофа. Високопроизводителният двигател остава гладен и следват реални провали на полето. Питите остават малки, семената са кухи, стъблата полягат при първия вятър. Представете си, ако липсва калий, растението директно губи способността си да се бори с сушата. Трета част – въздействието на солеността или невидимите заплахи. И сякаш оцелването на торовете не е достатъчно сложно само по себе си, в самата почва дебнат невидими капани. Те могат да блокират храната на растението, дори когато тя реално е там, в пръста. Нека поговорим за pH-то на почвата. Двете крайности са еднакво опасни. При високо алкално pH, жизнено важни неща като бор, цинк, манган и желязо буквално се заключват. Растението просто не може да ги стигне. От друга страна, ако pH-то е прекалено ниско, настъпва токсичност и жесток стрес за корените. Самата среда може да задуши растението. И стигаме до солеността. Натрупването на елементи като натрий в почвата е огромна бариера. Да, слънчогледът понася малко сол, но прекалим ли, водата просто спира да влиза в корените. Растението изпада в тежък шок. Корените закърняват, появява се хлороза и листата буквално прегарят. Водата е там в почвата, но слънчогледът умира от жажда. Част четвърта – инструменти за прецизен мониторинг. Това е вашата джобна лаборатория.
Това е технологията, която спасява положението и променя правилата на играта за винаги. Тук на помощ идват уредите Horiba Laqua-Tuen. С тях можете да измерите критичните параметри на секундата. Говорим за pH, електропроводимост, нитрати, калий, калций, та дори и натрий. И най-важното – никакво чакане за лаборатории. Данните са във вашите ръце веднага. И най-хубавото – използвате ги директно на терен. Клякате в пръста, правите теста и моментално взимате решение. Тази портативност е просто безценна за агрономите, защото позволява веднага да се реагира, щом се усети, че културата е под стрес. Специално внимание заслужава уредът за измерване на електропроводимост или EC. Той е супер важен, за да следите каква е концентрацията на торовете при фертигация и колко е чиста водата за напояване. С него лесно хващате, ако има риск от натрупване на соли и предпазвате слънчогледа от онези невидими заплахи, за които говорихме. И така, преминаваме към последната пета част – практическа диагноза на листния сок. Нека демистифицираме този процес и да видим как точно се прави физиологична оценка на полето. Може би звучи като сложна наука, но всъщност е фасулска работа. Нямате нужда от огромни лаборатории или тежка апаратура. Цялата механика на процеса се случва изцяло във вашите ръце, докато се разхождате из насажденията. Процедурата е точно 3 бързи стъпки. Първо, нарязвате листните дръжки на малки парченца около 5 до 10 мм. Второ, изтисквате ги здраво с една ръчна преса, за да пуснат сок. И трето, капвате няколко капки директно върху сензора. Това е. С минимални усилия и буквално микроскопична проба получавате безценна информация. Тези ключови параметри са като своеобразен пищов за всеки агроном. Нитратите са гаста на растежа, но дадете ли прекалено много, казвате с богом на маслеността. Калият е майсторът на водата. Без него слънчогледът е беззащитен при суша. Калцият е скелетът, който държи всичко здраво. Ако следите тези неща редовно, заедно с нивата на натрий, вие държите целият процес под абсолютен контрол. Така че, нека завършим с един въпрос към вас. Когато събирате тези прецизни данни на полето, вие просто тичате да гасите пожари, когато растението вече е закъсало, или проактивно настройвате вашия високопроизводителен слънчогледов двигател за абсолютни рекорди. Истинската сила днес е в способността да предвиждаме. Благодаря ви, че бяхте с мен в това разяснение. До нови срещи!